една така най-любимата ми професия и най-любимото, едно от най-любимите ми неща, с които се занимавам. Съжаление обаче в днешно време не всеки разбира аниматор правилно, като дума. Като първо детските партии центрове, които просто организират рождение или гледат децата ви за определен период от време, не, това не са точно аниматори. Аниматорите са, да кажем, хора, които се занимават в летните или зимните курорти, с различни туристи и ги забавляват по различен начин. Както възрастни, така и деца. Аз се занимавам с аниматорство както с възрастни, така и деца. Така че имам наблюдение от различните агли общо взето. Тъй като вече 4 и повече години съм аниматор в Слънчев бряг. Професията аниматор определено не е за всеки. Човек или го има чувството вътре в него или не. Трябва да си супер лут откачен човек, готов на много неща, ако иска да се занимаваш с това. В момента най-вероятно не ви приличам на такъв, но повярвайте ми, видите ли ме в тази среда, съм доста по-различен човек, вече зависи от обстоятелствата. Аниматорството ме учи на много неща. Едно от които е, че благодарение на него ми помогна да се развия някои езици и да науча много нови езици, които определено ми помагат в бъдеще и с всичко, с което се захвана, са ми наистина от полза. Сега, има и лека вреда, като например това, че от време на време миксвам български с някой друг език, но това съм аз, така че няма какво повече да кажа по този въпрос. Аниматорството като професия представлява следното. В нея е включен наистина много труд и когато кажеш, изкарваш си труда с пот на челото, буквално е с много пот и труд на челото, понеже примерно лятото под залитото слънце имаме рано сутрин йоги, след това имаме зумби, след това имаме водни гимнастики, продължаваме с дженга игри, коктейлни игри, с дартове, които не са обикновен дартове, в който вече ми има различни предизвикателства и работи. Има адски много компоненти събрани в едно и това е понякога ближе 12 часа, поне едно 10 часа работа. Но определено имаш ли го чувство вътре в себе си, чувстваш се щастлив, ти правиш и хората щастливи и определено, примерно в моят случай, хората са тези, които ме зареждат и мотивират да продължавам да се занимавам с това. Дори аз като изпълнител, благодарение на публиката, която виждам срещи техните реакции, те ме зареждат и колкото и да съм уморена и колкото и да не съм в настроение, те са хората, които ме карат да живна на макс и да забравя всичко и всички да продължат. Това е с аниматорството. Примерно, всеки един аниматор, да кажем, има детска дискотека вечерта и след това вечерно шоу. На вечерно шоу са най-различни, като караоке вечери, най-различни тематични танцови вечери, бинго-минго и какво ли още не. Това също не е всеки, това е много интересно нещо, бих казала, тези вечери, понеже той за през деня. Интересно като аниматор е това, че ти, освен че се научаваш да говориш различните езици, ти се научаваш и да превключваш много бързо на тях, да превключваш на техните вълни. Също така различни туристи, различни хора идват от различни страни. Страни, които имат различно мислене за нещата, различна култура, абсолютно всичко е различно. И обменяйки се опит, ти самия ставаш по-широко спорен и по-обогатен, защото аз съм от България. В България съм свикнала на едни стандарти, едно мислене по един начин на нещата. Хората гледат по един начин на това, на един начин на това. Но благодарение на този досег, освен пътуванията ми в чужбина, благодарение на този досег с тези чужденци, аз виждам мисленето на англичаните, аз виждам мисленето на румънците, аз виждам мисленето на поляци, мислене на дори хора от арабските страни, откъде ли не. И някакси аз за себе си обогатявам по такъв начин, че вече не мисля в кутията, мисля извън кутията и мисля неща за напред по различен начин. Комбинирам някакси от всички страни, от всичко в едно, за да се старая да направя възможно най-доброто за моя живот, за живота на моето семейство и всички.